πίνει μας πριν λίγο. Μελιστιά μη δεν να πέραμε εκεί. Тогава отваряме. Да,
Добре дошли в залата на радостта, щастието и бъдещето. Скъпи младоженци, за да бъде сключен вашия брак, необходимо е устно да изразите вашето желание. Ще се обърна към вас с въпроси, на които моля да отговорите. Госпожице Петрова, вие съгласни ли сте да поемете голямото лично и обществено задължение, да създадете едно ново семейство, като встъпите в брак с Павлин Лалев Рачев? Господин Раче, вие съгласен ли сте да встъпите в брак с Русица Илиева Петрова? Да. Съгласен сте. Съгласно изискванията на семейния кодекс и вашето устно желание, ние съставихме настоящия акт за граждански брак. Моля младоженците и свидетелите да подпишете акта. Заповядайте първо младоженците, ако обичате. Благодаря.
на болките си от страна на младоженците и свидетелите, като длъжностно лице по гражданско състояние към изпълнителния комитет на Общински съвет град Троян, обявявам брака между Павлин Лалев Раче и Русица Илиева Петрова за сключен. Горчиво! Има време за горчиво? От този миг нататък ви вече сте законни съпруг и съпруга. Нека да остане в памета на сърцата ви светъл и вечен. Позволете ми от името на изпълнителния комитет при Общински съвет град Троян и лично от мое име да ви пожелая много щастие, любов и разбирателство. Желая вашето семейство да се изгражда взаимно разбирателство, взаимно уважение и взаимна обич. В живота си човек в състояние да преживее тъжни мигове, но както цветята търсят слънцето, така и хората не могат без светлина и обич. По-лесно посрещат изгодите двама. По-пълна е радостта, когато светим на дом, където са двама. Дом пълен с добри думи и дела, с топли човешки сърца. Живейте в сговор, с равни права и задължения. Обичайте се, уважавайте се, бъдете един за друг крило и опора, стимул са благородни и възвишени дела. Зарадите им са течица, здрави, умни, трудолюбиви. Възпитайте от тях нравствено чисти и възвишени хора. Вложайте в характерите им добродетелите, присъщи на нашето общество. Драги родители на младоженците, приемете нашите поздравления по случай задомяването на вашите деца. Тяхното щастие до сега беше ваша първа грижа. Вярваме, че за напред вие ще им бъдете опора. Ще подпомагате и укрепвате младото семейство. Драги кумове на семейство Рачеви, както в този тържествен ден, така и за напред. Бъдете в близост, бъдете в помощ на младото семейство, за да бъдат по-уверени техните първи стъпки в семейния живот, за да бъде по-пълно и разцъфти тяхното щастие. Скъпи младоженци, помнете този ден, помнете този миг, голямото чувство, което изпълва сега сърцата ви, нека ви води при цели ви съвместен семейен живот. Принесете щастието си през годините, след 25 години на сребърна сватба, след 50 години на златна и брилянтина сватба. Припомнете си този миг и макар и от ветрени от времето, бъдете все така щастливи и влюбени един в друг. На добър час семейни живот, мили млади хора, бъдете щастливи. Да си добълката, ако обичате, подявайте ясната си ръка, младожани по нямата, да застане пред вашите родители. Във вашия дом дойде добра снаха, приемете като своя родна дъщеря. Ето вашия зет. Приемете го също, като свой роден син. Вашата обич. А сега моля кумовите да поставите пръстените на ръцете на младоженците. Ето пръстените, които вашите кумови...